Най-възрастната двойка, която отпразнува златна сватба днес, са Петрана и Тодор Попови. И двамата са учители, той по математика, а тя по литература. Петрана споделя, че се е оженила късно, но чакането си е заслужавало, защото срещнала мъжа на живота си. Извървях един дълъг път, за да намеря един много добър и разумен човек. Уравновесен, изключително, без капризи, нали, във всяко отношение, и в храна, и в други неща, никога дребнав. Ако още 50 години живеем така, Много си скромен. Семейство Попови вдигнали сватба малко преди 9 септември 1963 година. Тържеството било на улицата в центъра на града. Според семейство Попови, тайната на добрия брак е доверието и разбирателството между двамата. Тайната за добрия брак е взаимно уважение, доверието, това най-вече, зачитането един и другия. На церемонията беловластите двойки се поздравиха с наздравица и като на всяка сватба имаше сватбен танец.